Аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 4 септември ще направя нашия анализ на валутната двойка евро-долар. Ще започна от седмичните графики отново с първия ни анализ за този месец. На седмични графики няма за сега развитие. Сценариите при тази валутна двойка на този етап са два. Вълновата структура допуска цялото качване до историческия връх да се разглежда като двоен зигзаг, съответно W, и в момента да сме в корекция за вълна X, като тази корекция може да се развива като двоен зигзаг с W, вече завършила X вълна, и по този сценарий сме в развитие на вълна Y. Друг сценарий, който също тук е възможен, е вълна X в синьо да се развие на страни като триъгълник или флат корекция и тогава да последва нисходящо движение за вълна Y. За сега все още не може точно да се определи тук дали сме по кой от двата точно сценария ще се движиме, но в средносрочен период мисля, че ще има раздвижване на цената и ще може да има пробив на някои така по-важни ключови стойности. Тук, за съжаление, вълновата структура допуска вълна Х да завършва като сложна корекция с дъното в 1.2042 и след това нагоре да започва да се развива двоен зигзаг за вълна Y. Вече имаме една тройка нагоре и съответно една тройка надолу. Това е бич сценарий. По този сценарий отново с три вълни, най-напред сега ще пробиеме 1.37. Ключово ниво на този етап за този сценарий ще е 1.27, което ще направи вече доста така по-дълбока и сложна корекция. Ще е по-вероятно да се движиме по някои от другите сценарии, като пропорции на корекцията в цена и в време. Казвам, ако пробиваме 1.27, тъй като това също е вероятно по мечите сценарии, които разглеждаме някъде горе-долу от тези нива. Това беше нисходящия ценови канал, който така пускахме преди това на дневна графика, който беше пробит и виждате цената се връща обратно в него. Съответно този пробив за момента така не може да се окачести точно като един валиден пробив. На този етап е най-добре да се изчака едно следващо развитие, тъй като все още тук може да се придържаме по мечия сценарий, като това покачване ще се разглежда като една вълна Х и от тук ще започне новата тройка надолу. За сега вече тук ще се гледа на по-малки графики развитието на структурата, за да може да се определи дали ще се придържаме към мечия сценарий, тъй като имаме и бич алтернатива, която също допуска тази вълна тук да бъде една корекция и съответно да прави на нова тройка нагоре за Y вълна. Това е бичия сценарий, както ви казах, а и по мечия сценарий с незавършената Х вълна също може да се движиме в този ценови канал до 1.37, дори до стойности и над 1.37. Но за сега е по-добре да се изчака. На по-малката графика структурата ми допуска така две работни броенета. Ще започна от бичия вариант съответно, но за момента ние от Free Traders отдаваме еднакво значение на бичи и на мечи вариант. Искаме да видим от тук нататък как ще се развие това движение, за да може вече да определим по-ясно едни параметри на влизане и посока. Според бичи сценарий, който разглеждаме, цялото покачване може да бъде разгледано като двоен зигзаг с W и съответно имаме флат корекция, която все още не е завършила за вълна Х с 3 за A, ABC за B, съответно тройка за B, и все още не е завършила C вълна, като за тази C вълна трябва да се развие една четвърта и пета вълна. Другата така алтернатива тук е да имаме двоен зигзаг до върха, съответно той ще бъде вълна междинен Х, това е по мечия сценарий, и от тук надолу се развива импулс. Импулсът ще бъде една първа или А вълна от така доста по-голямо изходящо движение, съответно след корекция на този импулс, ако продължи нисходящото движение, това означава, че ние ще се движиме по мечия сценарий, но най-напред трябва да видим дали движението ще се завърши като импулс. Тъй като има всички почти предпоставки това да се случи, трябва да се изчака тук в момента, така или иначе ще има повишена волатилност утре и други ден на финансовите пазари, на спот пазари е много вероятно да се развие точно това, което очакваме, и е по-добре участниците да изчакат поне завършването на този импулс, за да може да се продължи от тук нататък с така по-ясна стратегия
най-напред този импулс по един сценарий ще бъде вълна C от флат корекция, а по другия ще бъде първа или А вълна, съответно след тази структура, ако така се доразвие като импулс. И по двата сценария ще има връщане, като по единия връщането по обичия сценарий ще бъде отново начало на зигзаг нагоре и той ще пробие ключови нива, т.е. връщането ще пробие 1.34 и по-нагоре и ще потвърди, че ние се движиме по обичия сценарий съответно. А мечия сценарий ще има само корекция на този импулс и от тук нататък ще последва ускорение надолу за вълна 3 или за вълна C. Ние от FreeTRS препоръчваме да се изчака първоначално корекцията на импулса, за да може да се види структурата на покачване и съответно след това в зависимост от дълбочината на корекцията да се прецени как точно да се подходи, а и съответно ако след корекцията има ключов пробив, това ще е едно потвърждение, че се движиме по мечи сценария или съответно ключовите пробиви на 34 плюс ще бъдат потвърждение, че се движиме по бичия сценарий, съответно ще може да се построят вече и на по-малката графика ценови канали, в които ще се движим отново и да се прецизират така следващите движения нагоре или съответно вълна C или вълна 3 надолу. За сега обаче все още ние сме в очакване на довършване на тази нисходяща структура към момента. Пазарът така почва да отива на по-голямата графика на свръхпродаден като индикатор. Падаме до плъзгащите среди някъде тук е възможно и по бичи и по мечи сценарии така или иначе да има предпоставки за забавяне и за корекция и най-разумното с оглед и на растящата волатилност тук да се изчака структурата да бъде по-ясна, за да ни покаже един по-точен и по-прецизен вход и съответно да бъдем с по-голяма тежест в един от двата сценария, който доста време разглеждаме и тук очакваме някакво развитие. За сега все още, за съжаление, е рано тук да бъдем така категорични по кой от двата сценария ще се движиме за бъдеще и е най-разумното тук да се изчака и да се види как ще се довърши това движение и съответно да започне неговата корекция. Да видим ще има ли след това ключови пробиви да се вече тогава ще бъдем с доста по-голяма тежест в един от двата сценария. Благодаря ви за отделеното време.